In the Bible I find it that God created first the water and put all his energy to the water and say, I will be everywhere. Искаше планетата да бъде запазена чиста, да не се замърсява, за по-чиста храна се бореше, за по-чиста природа, по-чиста вода. I take the water, making gas, use it the gas for the energy and creating back the water. Always is renewable, never be ending. Това все още научно е необяснимо как става. От край време науката търси начини как с малко ресурс да създаде повече енергия. Методите за добива и в съвременния свят са различни, но повечето от тях са скъпи и замърсяват околната среда. Затова в началото на новото хилядолетие все повече учени насочат вниманието си към водорода. Проблемът при него е, че добивът му изисква огромни финансови и технологични средства. Освен, че добивът му е скъп, съхранението му е опасно. Историята ни започва през далечната 1971 година. Тогава един българин избяга от режима и работещ в чужбина прави епохално откритие. Запалва водата. Според законите на физиката водата не гори, но пак според същите закони във водата има взривоопасна частица, известна като водород. Именно от тук започват загадките около личността на българина Илия Вълков, намерил много прост и евтин метод за преобразуването на водата в гориво. Заради това, че слушал западни радиостанции като Свободна Европа, попада в концлагера в Белене. След като освободен оттам, сключва граждански брак. Службите продължават да го тормозят и през 1952 година бяга през граница в Турция. Там е задържан от турските гранични власти и е пратен в техен затвор като шпионин. Междувременно му се ражда дъщеря, която Вълков никога не е виждал. Вълков и дъщеря му единствено са кореспондирали с писма, а няколко години преди смъртта му са говорили и по телефона. От тези разговори и от майка си, Деспа Стоянова разбира, че баща й още като ученик искал да запали водата. Вдъхновението му дошло от един роман, написан от считания за бащата на фантастиката Жюл Верн. Като чете вече Жюл Верн тайнствения, казва, аз ще направя от водата гориво. И всички му се смели. Как ще направиш, че от водата гориво, че водата да гори? Къде вода гори? Обаче той казал, не, аз ще го направя някой ден. Още тогава е започнал да се занимава. На няколко пъти му са гърмяли там уредите. След това вече, понеже малко е бил против тая власт и попада, но ние така и не ни издадаха документ, че е лежал в Белене. Нямало такъв, не го открили. Но е лежал. После 50-та година го освобождават и те тогава сключват граждански брак с майка ми, но той непрекъснато е бил следен. Въобще е бил много преследван, много малтретиран. От затвора в Турция е освободен след като за него се застъпил някакъв майор Браун от ЦРУ. После Илия Вълков заминава за Австралия, където променя и името си на Ил Браун. След няколко години работа там успява да запали водата. Изобретението носи неговото име, известно още като Браунов газ. What was from this one comes small. And this implosion is extremely good for future application. If you take it one car, you're exploding here petrol with air mixture. Piston is starting to move down. You're coming up to here, the volume inside increasing double, pressure is hold up. So if you take the curve, it's going to go this way. Till how much piston is going down, so much increasing the pressure will work. The energy. So, if you put fluid this with hydrogen and oxygen, this creates a vacuum. You have the constant pressure, constant force. On the other side, you have decreasing.
an efficiency of the implosion motor is much higher than the explosion motor, because explosion acting against the atmospheric pressure, implosion is acting from the atmospheric pressure to motor. Добиваният газ по време на процеса проявява избирателна способност към отделните елементи. Горелка, работеща с такъв газ, може да запои материали, които по принцип са несъвместими за запояване. Температурата, която развива преобразуваната вода, е различна за всеки един отделен елемент. Пламъкът може да разтопи и дори да изпари волфрамова пръчка, чиято температура на топене е 3410 градуса по Целсий. Стигаме и до метала и него може да разтопим. Все едно работиме с лазер. Основната разлика е, че това много бързо затихва с разстоянието и е безопасно, ако го насочиш некъдето трябва. Ето ще преместиме точката и в другия край. Все едно с електрожен се загрява до много висока температура, по-висока от температурата на волтова дъга. Можем всичко да топиме с него. И ето го, как изглежда. Невидимия пламък, студен и невидим. А може да я сублимира волфрам. Това все още научно е необяснимо как става. Сублимира значи, че го превръща от твърдо вещество в газообразно състояние, без да минава в течност. Волфрам? Да, изпарява го направо. Брауновия газ още се нарича и интелигентен газ, защото той наистина проявява голяма избирателна способност. Ако се движи по кожата на ръката, няма да изгори. Само ще почувствате леко затопляне. Избирателно температурата на пламъка на брауновия газ се променя в зависимост от материала, който нагрява. Топи, иначе трудно топим метали, реже моментално ламарина, дебела е то. И най-голямото му предимство това е, че може да се ползва в момента на генериране. Не е необходимо съхранението на тези браунови смеси. Откритието на Илия Вълков е уникално и едва ли не универсално. То може да бъде използвано във всички сфери на индустрията и бита. Демонстрирано е, че става като горелка за заваряване. Демонстрирано е, че става за автомобили. Значи близко е до ума, че може да стане и за бита. Вместо пропан-бутан да се използва водата. Като започнем от използването им за гориво за двигателите с вътрешно горене, като добавка към конвенционалните горива, като добавка към горивата, когато говорим за отопление, като много ценна добавка към горивата на тецовете, при което многократно се намаляват вредните емисии. Кои държавни институции според вас би трябвало да се заинтересуват от брауновия газ? Ами то би могло на първо време Министерство на енергетиката, на икономиката, но едва ли. Защо? Те никога не са проявявали интерес. В скоро време ще посетиме Турция. Там правителството отделя специално внимание за водородните технологии. С помощта на държавата и бизнеса вече вкарват голями оксиводородни генератори като добавка на горивото на тецове, които работят с нискокалорични въглища. И в кипящия слой на въглищата при горенето в тецовете се вкарват мощни количества от водородни газови смеси и оттам се намаляват вредните емисии, което е много важно за тецовете, да са основен замърсител на въздуха, а в същото време ефективността на горивния процес многократно нараства. Други държави се опитват, готварски печки правят, печки за отопление, какво ли не вече пущат. Освен за добиване на нов вид енергия, която е екологично чиста и е почти безплатна, брауновият газ може да се прилага и в медицината, включително и за лекуването на ракови заболявания. Поначало притежава и свойства, които хидратират силно тялото и удължават живота на клетките. Човешкият организъм умира едва когато водата стане под 60% в тялото му. А при вдишване на браунов газ или впръскване в вода и пиене на такава вода, организмът се насища силно с кислород и водород.
Знаем, че молекулата на ДНК повечето връзките са с водород и на почти всички клетки и става едно насищане, едно подмладяване на самите клетки. Третирани с браунови газ, дълбоки рани зарастват само за 3-4 дена. Правени са такива експерименти в Америка. Какъв обаче е този уникален процес, който граничи с фантастиката? Дъщерята на гениалния български учен, който за съжаление не получава признание у нас, сподели, че баща й, Илия Вълков, за да постигне превръщането на водата в оксиводородна смес, е използвал метод на Никола Тесла. В началото го е направил на принципа на електролизата, първия, който прави. Но след това стига до извода, че ако приложи ток на Тесла, може вече да измени свойствата на газа и така го променя в 1974 година. Споменахте ток на Тесла. Какъв е този ток? Това е импулсният ток, който преминава като лъч. Той е един вид етерен ток. Минава през диелектрици, през пространството и дори на много големи разстояния той моментално сега няма нужда от проводници, но електрическите компании все още не го прилагат поради разбираеми причини. Печалбите им ще секнат. Илия Вълков е открил, че изобретението му може да премахва радиацията, като превръща радиоактивните елементи в въглеродни съединения. Това ще се окаже жизнено важно за страната ни, тъй като след около 5 години по договор между Русия и България, отработеното гориво от АЕЦ Козлодуй, което руснаците взимат за да извлекат плутония, ще ни го върнат обратно. И тогава не е ясно какво ще правим с този силно радиоактивен отпадък. От опити, които ги демонстрира Илия Вълков, с брауновия газ и една газова горелка, за около минути радиоактивността придобива фона на околната среда. Това е абсолютно революционно решение. Това, например, той го е продал на китайците. А тук в България от атомната, особено в Белене, искат да ги загробват. Това се разпада за 100 000 години. Аз не знам дали някой си дава сметка какво представляват тези 100 000 години. Той има много протоколи от комисии, които са изследвали свойствата на браунови газ. Че има за радиоактивни отпадъци тестове, правени в Канада. Има в Австралия също правени тестове, специално за радиоактивни отпадъци. Ние такива експерименти не сме правили, но аз съм виждал и видеофилми за една канадска лаборатория, която демонстрира на филм е записано как един браунов генератор за около 10 минути снижава 90 на 100 от радиоактивността на един изотоп, който е експериментален. Ето как и самият Илия Вълков достига до извода, че откритият от него газ може да отнема радиоактивността от елементите. One time in Australia, I forget my generator to switch it off. Maybe now I forget to. So, I'll check it. And after 2-3 days, I go back to the room. Open the door, and I carry in my pocket some radioactive material, which I was tried to decrease the radiation. In my pocket, look at my cigarette, light my cigarette, bang, it's like explosion, but I feel that I was in the center of the sun. When I take the radioactive material out of my pocket, that was 100 millicurie on the Geiger counter. I reading about 60-70. That means of this implosion, some of the radioactivity in my pocket is gone. Where is gone? Was this material solid? Solid, yes, solid. That was strontium-90. In a container of something? No. Just sample the plastic. Технологията може да се използва и за унищожаването на битовите отпадъци. При това без отделянето на вредни емисии и инфилтрати. Първо, за изгаряне на отпадъци София няма да тъне в боклуци. В така наречените инсенератори, където в различни технологии на горивни процеси, като се почне от конвенционални, се стигне до плазмени технологии, при всичките има различни вредни емисии.
Брауновия газ, след като може да разтопи и да сублимира трудно топи метал като волфрама, представете си неговата енергия какво ще направи в един такъв инсинератор за битови отпадъци. Т.е. без остатък ще бъдат те унищожавани. Всичко това звучи като нещо извадено от научно-фантастичен роман или филм. Но реално ли е? Пълната документация, свързана с разработките на Илия Вълков, все още е строго секретна. Цялата информация, дори и в щатите негови разработки съдържат секретност. Илия Вълков е работил за Китай и дори за НАСА. Какво точно е работил към НАСА? Пак свързано с внедряване технологията? на горивото към сувалките. Илия Вълков е конструирал и специален двигател за кола, който да работи с вода вместо с бензин. Тайната е в 2 батерии, чрез които процесът е възможен. С едно зареждане на резервоара, Вълков изминава 1600 км. Горивото не е бензин, нито природен газ, а обикновена вода. Нали, Тесла е имал такъв автомобил, но е бил унищожен и сега се мъчат да го възстановяват. И той по същия начин е теглил енергия от пространството. Значи създава се имплозия, тя прави много дълбок вакуум и вече създава условия за смукване на енергия от пространството. Сега се правят изследвания да не би тази газова смес да съдържа водород и кислород в атомарно състояние. При това положение енергията би била много по-голяма. Несравнимо по-голяма, отколкото на молекулните форми, които са устойчивите. 1 литър вода прави 1866 литра газ. Обратно. Изгорен той се превръща пак в 1 литър вода. Може да представите какъв вакуум се създава. Ако го сложим в 2 съда и в единия запалим брауновия газ, в другия сложим вода. Водата моментално се връща в съда. А къде ли са откритията на Вълков? И кой разполага с тях? Това са копия на патенти, има и някои оригинали, в смисъл списанията, които неговата корпорация е издавала. Те пристигнаха от департамент дирекция Азия, Австралия и Океания, които ги получават от посолството ни в Канбера, където се съхранява все още и част от апаратурата, принадлежала на Илия Вълков. Ние се запознахме с цялата документация от създаденото от Илия Вълков, първо от всички международни патенти. В същото време получихме и документация от посолството ни от Австралия, където се съхраняваше. Предоставена ни беше от Министерството на външните работи. Запознахме се и с нея. За съжаление, много от папките бяха празни. Ясно е, че много от документите липсват. Знаеме, имаме информация, че в посолството ни в Австралия има и 2-3 съоръжения. Това са по всяка вероятност генератори на браун газ. Деспа Стоянова многократно се е опитвала да обърне внимание на българската научна общност към изобретението на баща си. Такива опити е правил и професор Вълков, приживе още през 1990 година, но без особен успех. След като научните умове, а и тогавашното правителство на България не са проявили интерес към откритието му и едва ли не го заклеймяват като мошенник, патентите и правата върху изобретенията му попадат в ръцете на чужди служби и правителства, които по-настоящем твърдят, че техни учени са достигнали до откритието. Като слуша напоследък човек какво говорят академиците на БАН и други учени, може да стигне само до един извод, че технологията е някъде продадена и някой взима все пак нещо от тази технология. Имало е сътрудници около него, които всеки се е следял все пак нещо и е крадял, не е стоял около него само така. Макар че процесът с превръщането на водата в плазма да остава загадка за традиционната наука, много хора се опитват да превърнат водата в гориво.
Голяма част от тях не разполагат със специални лаборатории и работят в примитивни условия. Даже интересното е друго, че като включа допълнителната система за активация, консумацията на ток резко пак пада. И в същото време се увеличава бурната реакция вътре на разлагането. И става цялото просто като шапка излиза. Консумацията на тока пада. Пада, защото се увеличава КПД-то. Взема част от свободната енергия, от което всъщност са печели. Вкарва се по-малка енергия, се изкарва повече. Повече енергия, защото всъщност от едно енергийно състояние минава на по-ниско. Отскоро българското правителство частично е започнало да обръща внимание на водородните технологии и по-специално на брауновия газ или оксиводородната смес. Енергийното лоби, свързано с конвенционалните горива у нас обаче, е все още много силно и трудно се отпуска средства от държавния бюджет за изследването на оксиводорода. Ние имаме една национална програма водородни технологии, водородна икономика. Тази национална програма премиера изпрати до 8 министри. От 4 от тези министри има вече положителни мнения. В тази национална програма има един огромен раздел за директни приложения и изследвания на брауновия газ и на водородните газови смеси в различни области на икономиката. От отопление на жилищни сгради до използването и в транспорта. Инвестициите не са огромни, вече има и интерес от фирми от публично-частното партньорство, които са готови да организират малки мощности за сглобяване на стеково от горивни елементи. Това са устройствата, които превръщат водорода директно в електричество, в производство на браунови генератори за различни цели. И мои студенти има даже в магистратурата водородни технологии, които имат собствени фирми и разработват такива генератори, които директно ги монтират на автомобилите. Технологията на Илия Вълков наистина заслужава задълбочено проучване. За никой вече не е тайна, че горивата на планетата ще стигнат за около още 30 години. Освен това, брауновият газ при горене на практика не отделя вредни емисии. Това, което остава като остатъчен продукт, е вода. Експеримента, който направих, като подложих ръката си към миниатюрна горелка, създадена по изследванията на Илия Вълков, показа, че остават капки вода. Следователно, технологията на Вълков е и екологично чиста. Искаше планетата да бъде запазена чиста, да не се замърсява, за по-чиста храна се бореше, за по-чиста природа, по-чиста вода. Просто много го дразнеше това замърсяване и тая алчност у хората да трупат все повече богатства, да не се и по този начин и замърсявания, а да не се интересуват въобще и от природата и от здравето на хората. И той през целия си живот се бореше за това и за това остави толкова чиста технология на човечеството. I put all my life, 30 years, to working with this process, to creating something which is doesn't coming from the physics and science. All this idea coming from the Bible. In the Bible I find it that God created first the water and put all his energy to the water and say, I will be everywhere. I try to take it, the energy what God gave it to the people, because it will be non-pollutant, will be a very powerful, the highest power of the world, the hydrogen. And take me a long time, a lot of suffering. Thanks to God, I succeeded, I make it. And I want to do this all for all people in the world, to give him non-pollutant energy, to give him cheap energy, and also I concentrated on the 4 point which I thinking for future generation. That was clean air, clean water, non-pollutant, cheap and renewable energy, and food. I take the water, making gas, use the gas for the energy, and creating back the water. So it always is renewable, never will be ending.
След като много държави и правителства проявяват интерес към изобретението му, в писмо до дъщеря си Вълков пише, че иска неговата технология първо да се въведе в родната му страна България. Моето голямо желание е първото производство в света на моите открития да бъде направено в родната ми страна България, подчертава родната ми страна. Затова съм в преговор с нашето правителство вече, но едно ме много тревожи. Нашата балканска бюрокрация в сравнение на тукашната динамичност в решенията и действията. Това, което в нас наричаме бързо, в сравнение с тук значи много бавно. Това, което наричаме там бавно, за нас тук значи невъзможно за чакане. Тук всеки ден отбивам тукашни и чуждестранни предложения и дали ще успея да дочакам, не знам. По-скоро вярвам на знамение или второто пришествие, отколкото бързо решение оттам. Знаем, че по стратегията 2020 трябва да се ограничат вредните емисии до минимум. А защо не и изцяло да изчезнат? Разбира се, това може да стане, когато се използва гориво, което не замърсява околната среда. А когато горивото е от вода, то е не само екологично чисто, но и безкрайно ефтино. Тук идва въпросът. Дали енергийните компании и корпорации няма да се опитат да попречат на въвеждането на този вид напълно чиста и икономична технология в бита и промишлеността, каквато е тази на Илия Вълков? В случая обаче, ако се въведе официално и научната мисъл наистина се насочи към брауновия газ или друг вид технологии за добив на свободна енергия, печалбата ще е не само за нас, но и за цялата планета. Все пак, нашите учени вече са започнали да проучват браун газа, макар да е доста късно. Но все пак, по-добре късно, отколкото никога. Остава обаче едно но. Усилено се обсъжда въвеждането на закон за водорода. Въпросът е дали след приемането му няма да се сложи ръка и на новия вид енергия и отново монопола да остане в енергийните гиганти.